първи в серията завърши състезател от Аржентина Сантьяго Пиедрас. На второ място е румънският състезател Дариус Влайко. На трета позиция е Бехрус Ергашев от Узбекистан. First of that series is Santiago Piedras from Argentina. Second place for Darius Laiko. And third position for the Uzbekis, Bekrus Ergashev. За старт се подготвят състезателите от четвърта серия на едноместно кано 1000 метра за юноши.